Здравейте на всички, аз съм Сашо и това е следващият епизод на Grand Theft Auto 4. Да, така, в миналият епизод минахме една мисия на Рома, където се запознахме с Little Jacob. И Влад ни се беше обадил и се запознахме също с него. Така, в този епизод ще минем две мисии на Влад. Ето той даже ни праща съобщение. И се отключихме мисиите при него. Така, първо искам да кажа нещо за миналият епизод, където стана така с микрофонът ми, че се наложи да... Смисъл, аз не знаех, нямах си не представа, почнах да се конвертирам клипа. И нещо се сетих да започна, обаче като гледам, не ми се чуеше гласа, изтрих го, нали, гледах клипът, записах си гласът и конвертирах го наново и вече е в YouTube. Така че съжалявам и да, само сега Роман ни звъни, ще му дигнем и ще продължим с мисията на Влад. Добре, нека започваме с следващата мисия на Влад. Приятно гледане на сценката. One more peasant is trying to avoid paying. Who? Moskovsky jerk who owns the laundry in the Masterson Street. Thinks in this country business is done different. Says he will go cops on us. Okay. So? Jerk needs to be taught a lesson. Give him a bit. Let him know. Might is right. Hey! Stop that smoking back there. Personal! Easy, buddy. Go on. Do what you're gonna do. But remember, you see a cop? You don't know. I see anyone I don't know. Ho! Алло, Влад говорит. Да, что ты хочешь? Быстрее, я очень занят. Така, сега трябва да отидем до някакво място. Обаче ще вземем първо количката и ще отидем... Да. Спем радиото. Да. Не. Добре. Просто ми се занимава да бягам от тях. Така. Ето тук... там перални ли? Какво перат тука? Как се казваше обаче, че забравих. Но както и да е. Да. Ето тук сега ще разберете какво стана въпрос. Ще трябва да гоним тоя с колата. А той ще си е с този бус, нали? Ще я гоним, докато не спре да му обясним какво става. За какво стана въпрос. Докато той трябва да го блъскаме, да го преследваме, докато той не спре. Затова не е проблем за нас. С Нико, да. Така. О, шет. Мак се завъртяхме. Така. Така, сега. Стигнахме до тук. Сега ще го блъскаме малко. Опа, не искам таксито да блъскам. Така, сега ще го блъснем още 2-3 пъти там. Така. Добре. Окей, спря. Така, тук има някаква сценка късичка.
money you owe him. I'm going to. They've just been having the trouble getting it together. Not a patient man. You will be getting the money to you soon, or your wife shall be using your washing machines to get blood out of your clothes. Do you understand? I do not ask twice for a favor. I understand. I will get it to you. I thought this was good. Така, минахме и тази мисия. Я, 477 долара имаме. Сега чакаме на следващата мисия при Влад. Така, звъним на Влад в същото време. I spoke to the laundromat owner. He gets the message. He will pay you now. I like your style. You can be an intimidating guy. It's a shame everybody knows what a stupid yokel you are once you open your mouth. Huh? Come back to the bar soon. Така, както виждате, стигнахме малко по-близко до мисиите на Little Jacob, така че ще минем и една мисия на Little Jacob. Така че... приятно гледане на следващата сценка. It's Nico. What? Well, Nico. Hey, Glad to see the man. What the my man, Roman? woman. He's okay. Still waiting for his big break, eh? Big weird. Sure. I promise I'll come to a fool in a Nico. Wipe him quick before him can walk. Yeah. Anyway, let's go for a little drive. Come. Така, сега ще се качим в тая кола тука. Да... трябва да се занимаваме с Little Jacob. Той беше напушен, мисля. Защото като миналия епизод, ако сте забелязали, I'm sure. не се държеше така, смисъл не го беше така. Значи напушен е, няма какво да му е друго. Така... Така малко повече ще се постреляме. А затова избрах да започнем нея мисия. Не за друго. Но както и да е, така. Who arranged this deal? Some arbor shot in the crew. Bad man known him a long time, but Добре. if this goes wrong, Така. what kind of shit Сега man lay upon them door, you know? наближих You think this is a ме. setup? Да. Тук където трябваше да дойдем. Между другото, Let me think I в събота, dreaded don't trust yourself, can't може би ще направя маратон. Но не знам, сега след като слушаш тази сценка ще поговоря още малко за това, което ще направя. Go on the back in case one of them try get jumped and run off with the ganja. Keep hold of this vehicle, we might need to get out of here quick. Така... Де ги храни? Така, ето тук трябва да дойдем. И някакви тук ще излядат и ще трябва да ги убием. Бързо. Little Jacob не звъни в същото време. They not just stuff, you know, they tried to take my client. I still got it though. Finish them if them try to come out the back. I got the front covered. Добре. Ето ги. Ще направо ще ги блъскам с колата. Ги колко бързо. Сега, къде ще се занимавам да ги стрелям, да ги таковам. Просто само ще се върна да им взема патроните. Айде бе, чик. Добре, нека слезем да вземем парите. Това няма да бъга. Окей. Сега като вземем парите, отиваме да вземем и патроните на пистолета. Окей. Ето ги. Нека вземем патроните.
Добре, така. Взехме патроните, нека сега да отидем да вземем Little Jacob. И да. Мисля, че още малко ще се постреляме. Ватко е. Ай, качвай се. Така. Сега отиваме при тея. Да. You're a bad boy, Nico. I don't know what I will be doing without you. Mama said I got to get the blood clots to set I up. Alright? Опа. That while I black up some more, brother. Така. Е там, където виждате къщата. Трябва да отидем. И тук пак ще се стреляме. Добре. Така. Сега трябва да се качим до вратата. И къде ще почнем да се стреляме. Нещо хълцам обаче. Така, Q. За да започнем. Той ще блъсне вратата. И сега ще ги убиеме. Директно в главата. Така. Сега ще отида до прозореца. И ще цепна главата на този дет стреля с пушката. Добре. Нека влезем сега в къщата. Но нека първо да си взема патроните за пистолета. Така. Сега той само ще го убиеме. Убихме го. Готов е. Само тук може да вземе от аптечката, ако са ни наточили кръвта. Но те не го направиха. Взех ли помпата? Да. Сега трябва да закараме Little Jacob до кафенето му. И да. И ще приключваме с епизодът. Аре. Сам да не тъбусти колата, че като си съкати. Ча! Хубаво. Нека да го закараме до кафенето му. Не знам вече дали е негово или не е негово. Така си мисля. Бадман. Кои сте? Те явно дето ги стреляме и са Батман. Бетмен. Батман. Yes, Батман. Лошите хора. Така, почти стигнахме до кафенето. Наближаваме и ще приключваме епизода директно от там. Да, така. Нека да паркираме сега там близко до кафенето. И да. Така. Те са същите, дет ги стреляхме до сега, ама както и да е. Така. Приключихме с епизодът. Little Jacob ни уважи. Нека да следим от колата да е по-официално така. Да се качим върху колата. Окей. Да се качим върху колата. И да. Надявам се този клип да ви е харесал. Коментирайте, оценяйте и ще се видим в следващия епизод. Чао!